първото издание на новата ни рубрика ви запознахме с героите от предаването по живо по здраво на ТВ Враца. Видяхме местните три адреналинки. Водещите Митко Димитров и Йоана Николова. Много добре изглежда. Благодаря ти. Даже в един момент май ми спря аутокюто, но Благодаря. вече го включиха бързо и продължи. И разбира се, Симо танцора. При мен си тегли здраво. Симо танцора наистина е за чудо и приказ, но да продължим с втория гост, който също не е за изпускане. Така е, господин Василев. Сега в студиото ще гастролира Роки Певеца или Бисер Рачев, който определя себе си като най-бързата китара в света. Пригответе се не за дълго соло, а за продължителна словесна тирада, която няма аналог в българския ефир. Кои са най-добрите китаристи в света според теб? Такива смешковци не познавам. След теб искам. Няма по-добър от мен. Не, след теб искам. Няма такъв. Няма след теб. Няма и да остане. Ама не, няма да остане, но кои са до този момент? Само аз съм най-добър китаристата. Тук аз съм написал реквием за Василевски. Написал съм съвет на времето 93 година, с който скарах огромна сума пари в Гинес. Освен средства, на Роки не му липсва и самочувствие. Значи аз претендирам в две неща. Че никой няма като моите обълки, никой не може да ни има мисълта, като е по-бързо куршум. Разбира се, убеждаваме се и в двете. Претендирам, че терорист, ако застане срещу Република България, знам как да го премахна. Знаете ли как се премахнат още неща? Само с години. Сигурно Роки ще посреща на границата терориста с добър ден и ще му поднесе питка с сол и мед. Най-великото нещо ще остане след моята смърт. Това предаване. То тогава това излъчване ще струва много пари. Рачко, на всяка цена трябва да съхраним запис от предаването. Може и ние да намажем. Непременно, Зуек, непременно. Искам да споделя. Майко, обичам те. Обичам ви всичките във Враца. Аз напуснах София заради трамваите и заради мръсния въздух. Иде във Враца да живея заради Христо Ботев. Шумният градски транспорт и екологичните проблеми принуждават големи български творци да напускат столицата в посока балкански градчета. Страх ме е само от един човек. Кой? Само от един. Обаче няма да кажете на никой. Не, ще се остане между нас, кажи. Чарли Чаплин. Чарли Чаплин. Заради филма цитата. Сега ще снимам един клип в понеделник. Моята смърт. Кое да свързва с Чарли Чаплин и неговия цветател? По-силното нещо от оръжието е самотата. Това ме свързва. Моят живот е роман, който един ден правнучката ми ще го публикува в 125 тома. От сега махам Война и мир и брате Карамазови и въобще цялата руска класика и си освобождавам място в личната библиотека за тези легендарни 125 тома. Никой не може да ми застане. Аз съм направил толкова хора щастливи. Защото просто така ми е писано. Да бъде най-великият композитор на всички времена. Който да вярва, нека да бъде в интернет и да провери кой се казва Бисер Рачев, великият Роки. Рачко, помогни ми, моля те. Великият Роки, последно, е певец, китарист или композитор? Зуек, великите хора не се вместват в рамки. Леонардо да Винчи, например, е бил архитект, скулптор и художник. Учете ги тия велики личности, бе. Да, разбрах. Сега прогледнах за истината. А Роки, след като ни поговори надълго и на широко в поживо поздраво за своята артистична личност, сега ще ни изпее и една балада. Роки. Аз ще ти дам всичко мое, всичко мое на света. Извинявайте, търсихме от една фундация, защото децата гладуват. Трябва да отивам. Пуснете ме, обичам ви. Ясно. Не е важно да оцелееш. Важното е да бъдеш точен. Браво, Роки, браво. Василев, аз си мислих, че точните хора не си тръгват преждевременно, когато гостуват в телевизията. Айде сега, ти пък изгребняваш. Важното е, че Роки остави не само сърце, а и телефон в студиото. Ясно. Не е важно да оцелееш. Важното е да бъдеш точен. Браво, Роки, браво. Във Враца гарга не каца, ама Роки певеца отлита цветреца. Едни си отиват, за да дойдат други. В случая
Трите врачански адреналинки с техния закриващ там смайко. Дойде време да се сбогуваме с момичетата от балета, С водещите Митко и Йоана. Това беше всичко за тази вечер. с Роки певеца, Страда ми душата. И с Симо танцора. на всички тях казваме по-живо, по-здраво И до нови срещи! Обичаме ви! Движението продължава!